Намираме се в гондолката и в момента пътуваме от Тофана Пик. Да покажа къде е Тофаната. Ето там отгоре тръгнахме. Тук надолу е отвесна скала. Така. Натам е към Австрия. И аз обърнете да видим, ето семейството Попови. Част от семейството Филт и Коруда. Ето тук, колкото е странно, ето там има лифт и карат ски, чак до тук се виждат. Вие фератата не им виждам въжето на ферата джиите, обаче там е. Истината е някъде там. Надолу е на юг. Вижте, отсреща се виждат вече тези върхове. Така, сега да покажем. Моля, мръдни малко само да снимам тук за репортажа. Кортина Дампецо. Ето там долу е междинката. Всъщност, да обясня малко. Тази дясната гондола, която идва, тя си ходи нагоре и по същото време слиза надолу. Това дето ние се возим по същия начин. И слизаме тук и просто имаме друго въже с друга гондола надолу, а не целият път до Кортина да е с една гондола. На всеки 15 минути е разчетено, че тръгват. Коя година беше Олимпиадата? 1956 година имаме Олимпиада тук. Това ли са ги направили? В Кортина Дампецо. Тогава ли са ги правили? Съоръжения? Повече съоръжения не знам кога са правени, но онзи стадион спряхме правен тогава. Тази гондола виж, че е по-късно. Да обърнем за репортажа. По-късно от 1956. Както техниките, които са правени въобще... Ето тук. В този пущинак зимата карат ски, което сега са само свлачища и е пълно с лифтове. Да. 87, да. Ето надолу е към Венеция, да покажем от тук. Ето тук се виждат. Построен точно 1907 година за репортажа, да кажем. Да, добре. А това кое е направено? Мостовете са построени около 70-те години. 73-74 всичките тия лифтове, които в момента гледаме. А първият лифт, на който се качихме, е също построен 1907 година. Не виж, там казват хората, сега па няма да им трошим хата. Нещия за Олимпиадата са дошли. Нищо не е имало тук. Така, да, ето, доктор Попов знае. Комунистите ста нас. Те са били смешни за първите изки са били смешни, ето на север към Алпите. Много смешни. Да, много са смешни да построят такъв лифт 1907. Доктор Маждракова за първи път идва тук, колкото е странно. За Майян. Оп, ето и картинка. И влизаме да слизаме от станцията. Ето. Ще е готини да тракнем. Доломити.